Здрасти хора, добре дошли в моя сервер с епизод 1. През много време не можах да правя епизоди. Не знам защо не ги правих. Просто те бях на лято. Не на лято, бях на такос. Бях на море за там за 10, 20, 30 дена и не можах да правя клипове. И аз за това не можем да правя такъв клип. Там си играх, но забравих да правя клипове. Затова точно сега правя епизод. Сега правя епизод 1 на сервер на оцеляване. Така се оцелявах добре. Сега отивам при фермата ми за скелети. Какво не ще се е бухнал, като трябва да взема факли. Дам господа фермата няма, нещо се е бъгнало. Да. Хора, фермата ми я няма. Така скелети, фермата я няма никак. Не. Гадни си е. Ама не ставайте да ми стоят. Колкът някакъв път ще направят друга. Сега не мога да правя. Защото сега не правя клип. Сега не ми се прави толкова бавно. Мога да направя ферма, но мога да не правя клип. Защото ще бъда на плевен. Аз ще бъда на плевен след това време. Като свърши епизода, ще бъда на плевен. Защото там има някаква работа да се свърши и тъй. И така. Чак да правя нещо. Да, нещо. Така нещо като фирма. Чак да направя аз. Ще ми трябва доста камък. Ай, мака се е пек. Мака се е пек да пек. Илате в магазина пек. Не по две. Те. Видим сега нещо, какво трябва да направя. Сега почвам да копам. Сега почвам да копам. Тъй. Така ще копам вътре. Сега да ви кажа, че ето както виждате таки стъпала, както съм направил така. Сега тук ще ми бъде вещерата, няма да... Тук няма да бъде вещерата, нещо за копане на камък, всичко за копане. За всичко, копам всичко. Не се забравих да ви кажа, че имам таен чест, но не се случи най-гадното нещо. Забравих къде е. Не е камъка, не е камъка. Сега чао, да виж малко